Направо започва. Няма, те избегаха. Нищо. Ето жената е тук, после ще отидем и него, ще го видим, няма страшно. Хайде, почвай! Айде, мамо! И криво сложи си, и пак надежда към морето, пътува детските мечти, и вижда шарен град, и пак пътува там деца. Здравей отново, моя лято, здравейте нови летни дни. Безкрижното ни детето пак е ти. Здравей отново, моя лято, здравейте нови летни дни. Да. Пак е ти. Сняг се носи на паркове и на гори, немирните кръчета Божи започват танци и игри. И сняга шарен град тъга, и пак пътуват там деца. Здравей отново, моя лято, здравейте нови летни дни. Да, има. Бубата как играе само. Хайде! Здравей отново, моя лято, здравейте нови летни дни. Безкрижното ни детско лято пак е ти. Здравей отново, моя лято, здравейте нови летни дни. Безкрижното ни детско лято пак е ти. Започва нашата игра. Казва се трябва да отидем на отбор. Защото играта е състезателна. Добре, играта е състезателна. Кой яде пръв банан? И сега, ние можем ли да направим два отбора? Браво! Слънце, море. Слънце, море, слънце. Тук два. Слънце, Аз съм слънце. море. Айде сега. Айде лапи мама. Ти си първа. Отбор. Кой си ви? Море. Я извикайте. Слънце. Извикайте двете. Море. Море. А вие? Слънце. Така. Всички са правилата и отбор. Първото дете от всеки отбор, като дам сигнал старт, отивате и белите банан. След това го нарязвате на парчета. Идвате тук пред другите деца и трябва да изведете бананчета. Награда за този, който е отбор. Не. Кисманинката. И отбор море. И получавате по един конфета. Да я гръмнете. Който първи гръмне конфетата, той е победител.
Браво! Така, сега. Готови. Вие си чакате малките, големите да могат да нарежат бананите. Така. Ще да припомням правилата на играта. Ножиците, белите, режете и да чакате и ядете бананчета. ние двете уяхме. Не, С дебито, а така ще се стане. Готови. Старт! хайде, остави големите да белят банана и да режат. Така. Браво. Слагай го тук в чиниката. Давай, по-бързо. Нищо няма. Режи го на парчета. По-бързо. Давай. Айде. Ние да викаме. Отивай сега. Отивайте там, на място. Давайте яхте, бързо. Отивайте, дайдете двете. Яще двете. Добре, давай гърми кафетата. Дръпай. Въртиш. Точно така. Давай, силно. Айде, браво! Не може повече. Конфетите? Гърми, върти отдолу, върти. Върти. Давай. Давай! А не на другата посока. Може. Насам, насам. Наляво. Давай, върти. Давай. Ма какво сте направили? Ние сме първи! Браво! Аз съм първа! Ние слънцето сме първи! Няма, Миша първа. Аз мисля, че като Миша истински първа. приятели, първа! като истински приятели, няма да спорим. И значи ли имаме една идея? Да се поздравим, с поздрава. Всичко мога, всичко зная, най-много да играя. Аз ще измирам всички. Елате по. Живи здраве. Арма, иди при каките там да играеш на... Защо не искаш? Мога да играя. Тони,